И здравейте, потребители на YouTube, аз съм Дегейм и днес, както виждате, ще направим, как да го кажа, едно епизодче на Team Fortress 2 Daybreak. Има нови апдейти. Така, първо, като играта, в смисъл да кажа играта, ето цъкаме тук на item и то не е само един герой. Има Spy, който е нещо като тая на геймплана да стане видим и да се превързя като другият бор, но за време. Снайперист, медик, който хилва другите, инженер, който той построява машини, които да убиват другите играчи. Чакайте само една секунда. Така, Хеви, той е както видите с минигана и доста хора може да пострадат от него. Сега Demolition, той мета бомби. Пайро, той стреля в по-голям смисъл на огневървачка. Селър, той е с базука и скалата е с пушка, пистолет и мисля, че лопата ли беше, чакайте само да видя, не, и с бухалка. Ето, както виждате тук си показва с какви оръжия. Може да слагате скинове на самите оръжия. Това е нещо като CSGO. Ми харесва горе-долу. В смисъл, не по ми харесва, не знам как да го кажа. Така, ето този е с лопата, примерно. Аз имам кирка, не съм си сложил. Shotgun им бутуши. Сложих ли от им бутуши? Готово. Какво? И базуката. Перото, ето да видим скинерите. Тук нямам. Добре, остана. По-яко е от другото. Тук съм си ги сложил някой, имам някакъв тигана от този, за да не правя. Не е по-интересен от тази скилата. Така, Демон, ето това, дето стреля такива. Няма да ги покажа всичките, само една снайпера ще ви покажа, той ми е любимия, все пак аз само с него играя. Просто ето имам, да, наистина имам. Вече отключих лъка, който е много, много е този лък. И така. След това може да играте мултиплеер, може да играте play co-op. Също така искам да кажа, че играта е безплатна от Steam. Няма смисъл да си пилите от зона. Както виждате, има кешчета, които ето тук за 2,20 да си купите ключ да ги отворите. Стикери има, всичко има. Има за 4 цента някакви неща. Какво е това сега? Това е 5 цента. Само да го видя. Може да си го купа, но той изобщо за твоята това кутия леква. Така че няма да си купа. Ето, цъкате Play Multiplayer, Play Now. Сега ще направя една игричка, така колко да го покажа. Игрите само да кажа са прекалено дълги. Затова няма да направя цяла. Много бавно също така зарежда, ама не винаги де. Знам, че микрофонът ми е много зле, затова събирам преди да си купя нов. Сигурно по-пилтър ще го направя сам. И просто събирам да си купя нов микрофон, защото ето. И като ви зареждат, не спай, много бързо. Напишем. Още малко. Следващия клип може да ми на цели ще изигра на игра на CSGO. Не, много е силно. И ето, пак тук си, както казах, си избирате и аз си избирам снайпера. Много е много як. Сега ще не мога да ходя. Какво? Ще игра сам. Точно вече. Примерно нещо да се дръжка. Не, ето е там. Ще взема стрелата. Това е така.
Добре, мисля да лигна. Не ги. Явно да съм тъкнал не знам всъщност. Добре, пак си да. Сега пак същото бавно зареждане. Хайде. По-бързо, хайде. Добре, готово. Ето, сега ще ви покажа. Това вече ме беси. Не съм много добър на тия хората. Но както казвам, ще вземете тя без пари. Добре, защо няма никой? Чакайте малко. Disconnect. Play multiplayer. Okay, now. Добре, явно е някакъв сериозен бък. Нищо не се. Сега пак на никой не се отваря клипа. Наистина много съжалявам за микрофона, много е зле, но няма какво просто да не правя за сега. Ето сега може ви разгледате. Снайпера съм играл 2 часа, което е много. За пак 2 часа да играл. Ето много играл, той сигурно е супер добре. А всъщност, тук има вече хора. Мале! Какво става, бе? Много силно това, бе. Ави. Сигна мала. И проглуши очите. Добре, точно. Остана да се влезнах. Ще ми се държи за глава. Това се скрива. Как подскача. Точно убие, не мога да стана. Много яко ми реагирайте. Ето той има катана, в смисъл един нож, да го кажа, и автомат. Ето както видите, сега той си прави там телепортите глупости. Те ми се ставят. Няма за проблемността. И сега ще направя една игричка. Да правя лука. Че не съм го правил. Чакай. Дали го целих? Не. Това не беше много точно, какво стана? Толкова точен, че нямам думи просто. Аре! Не мога да убия това. Убих го! Как го убих? Много просто не убих. Какво след това? Супер! Не да се не пора. За какво беше това? Сега ще ги изцепа, сега ще видите. Мисля да си махна това лък, не знам. По-трудно ме снайпера поне има скоп, а това и скоп няма. Има лък. Много крепко. Какво? То спай! Ето, както видяхте, той може да стане невидим, да влезе от мене и да ме отрака. Той има два скока, благодаря като съм гледал. Както виждате, съм наистина много слаб, сигурно не съм... Не, играл съм наскоро, но... Реших, просто видях една декстока, реших не да снимам. Не! То ме подпали. Играта наистина ми харесва. В смисъл, не е като другите, които се стреляше безсмислено. Тук поне, че е някакво забавно, като умреш, като такова. Не обръщате внимание, като аз, примерно, като ме убият псовни и след просто прекалено много. Просто съм си такъв. Ето го и другия снайпер, добре, че ме намерите. Това не е нормален снайпер. Вижте как си има скоп. Как си има скоп. Това много ми харесва. Че има скоп. Като лъка стреляше така. Без посоки. Видях го обаче не игра. Видно е.
Ora cazzo dai, serve via. Facciamo questo network. Sempre un. Cioè. Però c'è. Dai. Ciao. Un po' Ah, certo. Добре, както и няма мисля до тук да спра този клип, да слуша. Ако харесвате клипа, харесате, но не забравяйте да оставите по един коментар. Ако искате да продължите да ме гледате, се абонирайте за мен. До скоро!